Ураганен вятър причини щети в Сливенско. Порвите се достигали до 120 км в час. Има откъснати части от покриви и съборни дървета. Силният вятър е скъсал и електропроводи. Каква е обстановката сега в едно от най-засегнатите села Стропец? Ще разберем от Цеца Алексова. Здравейте от Сливенското село Стропец. Тук хората се опитват да се възстановят от сношния кошмар. Ораганен вятър с, с скорост от над 120 км в час, като пика на силата на ораганния вятър е бил около 2,5-3 часа тази сутрин. Десетки съборени ламарини, прекъснати електропроводи, щупени керамиди от къщите. Виждате тук до мен са само част от ламарините, които вятърът е Упял да събори от покрива на една от къщите. Тук има и паднали комини. Другото по-сериозно населено място с пострадало от нощния ураганен вятър е село Раково. Там а, напълно е прекъснато електрозахранването. Тук в село Стропец също е му частично прекъсване на електропроводи. Аварийните екипи на електроразпределителното дружество работят от сутринта. Тук в а, стропец вече е е възстановено, но още защитите от ураганния вятър в Сливенско очаквате в централната ни емисия. Цеца Лексова, благодаря ти.